Русе има шампион. Град Русе има шампион, България има шампион и град Русе има шампион при девойките старша възраст на току-що завършилото държавно първенство за девойки старша възраст. Състава на Дунав Русе победи с 87 на 63. Не кой да е един доста мотивиран и мобилизиран състав. Този на Черно море, Одеса, Варна. Заслужено ликуват на площадката ръководителя на баскетбола Николай Падалски. Стефан Стефанов се оглежда треньора, за чиято заслуга е голяма. Чудесно постижение на русенския баскетбол, уважаеми зрители. Честито и на всички русенли, защото тази титла я посвещавам на целия град и на всички хора, които обичат баскетбола. Зададох въпрос на господин Падалски, задавам го и на теб. Това ли е женски отбор, който ще вземе трето място до година в държавното първенство при жените на България? Това е бъдещия женски отбор, който ще заема първите места в женския баскетбол. Честита шампионска титла при девойките старша възраст. Това вече в голяма степен, според мен, предрешава развитието на нещата в женския баскетбол на Дунав. Мен съм много развълнуван. Благодаря на всички момичета, на треньора. Много съм щастлив. За мен това е най-големият успех на девическия баскетбол в Русе. Може би в цялата му история една нова страница на русенския спорт и на русенския баскетбол. Много съм щастлив и на всички благодаря. Точно в този момент те питам, господин Падалски, това ли е отбора, който до година ще бъде в първата тройка на женското първенство? Ами аз много се надявам да е така. Много се надявам и освен тези момичета има и други, които са в отбора, които са по-големи, по-опитни и целите са невисоки. В тези моменти на радост аз бързам да измъквам. Живна ли идеята за съживяване на мъжкия баскетбол? И там вървим по същия път. Започва и там сериозна селекция. Вече има на практика има вече подписани и там договори. Дунав и русенския спорт трябва да вървят напред. Да покажем, че Русе е жив и има потенциал във всичко. Какво събрание ще проведете на 5 юни? Оптимистично, ведро? Ами бих казал, много сериозно събрание ни предстои. Организационни неща. Когато нивото е високо на един клуб, когато има целите са високи, става и по-трудна и организацията и изобщо целият живот в клуба е много по-сериозен и много по-отговорен. Желая успех и на добър час. Благодаря.